Здравейте, казвам се Филип Малкян и съм съсобственик на фирма Защо да не. Поначално, като започнахме да изграждаме този софтуер, имахме доста неясности и Evolution of Dreams бяха единствената фирма, която отговориха максимално адекватно на проблемите. Здравейте, казвам се Димитър, аз съм също съсобственик на Защо да не. Първоначално тръгнахме с така една доста комплексна идея за един софтуер, който го нямаше на пазара и не мислехме, че някой би могъл да реализира нашата идея. Но попаднахме на Evolution of Dreams, открихме ги съвсем случайно чрез Google търсене и останахме доста приятно впечатление от тяхната работа. Те успяха да разберат много добре нашия проблем, нашите нужди и какво точно искахме да създадем и го направиха по възможно най-професионалния начин. Това, от което Evolution of Dreams се открояват от конкурентите, е реално, че те даваха предложения как да решим проблемите заедно като един голям екип, докато при повечето фирми реално ние самите решаваме проблемите си и с това отношение те ни помогнаха да стигнем нови висоти. Това, което ги открои от конкурентите, с които разговаряхме по време на нашите преговори, е, че предложиха най-добра стойност от гледна точка на цена и качество. Качеството бяхме сигурни, че го предлагат благодарение на добрите решения от алтернативи, които предложиха спрямо нашите нужди. Създавахме заедно един комплексен софтуер, който дигитализира късметчетата по заведенията. С помощта на Evolution of Dreams ние успяхме да създадем софтуер и идея, която модернизира удоволствието на клиентите в това да си пият кафенцето, да си изтеглят късметче и да получат награда с това нещо. Комуникирахме през цялото време, докато софтуерът се създаваше, така че да не се допускат грешки по време на разработката. Чувахме се по телефона редовно, дори за най-древното нещо, те ни уведомяваха, за това да можем ние да реагираме. Целият процес по разработка с Evolution of Dreams мина точно както сме го говорили по договор, всичко се беше спазено. От гледна точка на комуникация реагираха бързо и адекватно и дори да имаше някакви проблеми, те успяваха да намерят адекватни решения на време. Evolution of Dreams в крайна сметка създаваха един доста приятен за използване продукт, който е лесен за използване също така и препоръчвам с две ръце да се обърнете към Evolution of Dreams. Крайният продукт, който създаваха Evolution of Dreams, напълно отговаряше на нашите очаквания и в момента берем плодовете от нашия труд, който създавахме заедно като екип. Със сигурност бихме препоръчали Evolution of Dreams на всеки, който иска да разработи своята визия и идея чрез софтуерен проект.